Слушате послание за 14-ти ден към ежедневни послания за 21 дни на пост и молитва. Ден 14. Семейството. Ключов стих. Битие 2:18. Не е добре за човека да бъде сам, ще му създам подходящ помощник. Семейството е ключова част от Божия план за човечеството. Бог създава мъжа и жената и ги събира в съюз. Бракът е основната структура, върху която се изграждат семейните отношения. Семейството се състои от един мъж и една жена, следват децата. Мъжът трябва да обича жена си, както Христос обича църквата и даде живота си за нея. А жената да бъде подкрепяща и подчинена на мъжа си, както църквата е подчинена на Христос. С тези напътствия Бог насърчава и предизвиква взаимна любов и респект между съпрузите. Семейството не е просто биологична връзка, а духовно единство, което отразява Божията любов. Семейството трябва да се гради върху любов, взаимно уважение и духовни принципи. Децата са дар от Бог за семейството. Те трябва да бъдат насърчавани да участват в молитвата, изучаването на Божието Слово и хвалението към Бог, както в семейството у дома, така и в богослуженията на местната църква. Това ще им помогне да изградят силна връзката с Бог от ранна възраст. Родителите са първите учители на децата, които ги водят към Господа. Църквата е просто помощник в това. Според Библията една от най-важните отговорности на родителите е да възпитават децата си в Божиите пътища. Ето защо трябва да показваме пример на децата си в любовта им към Бога и посвещението в Божието царство и църквата. Често като родители слагаме приоритет на светското образование над духовното им развитие. Образованието в училище и университетите е изключително важно, но не трябва да забравяме и стиха, който важи с пълна сила и за децата ни. Първо търсете Неговото царство и всичко останало ще ви се прибави. Един ден ще отговаряме пред Бог и за това дали сме ги учили на това първо да търсят Него и царството Му. Бог трябва да е включен на 100% в семейството. Необходима е Неговата помощ, за да се гради здраво, силно и обичащо се семейство. Но Бог няма да свърши нашата работа. Ето защо трябва да градим заедно в молитва, постоянство и работа върху характерите ни. Вярваме, че здравите семейства изграждат здрава църква и здраво общество. Нека се молим. Господи, благодаря Ти за моето семейство. Помогни ни да бъдем единни в любовта Ти. Дай ни мъдрост и сила да изграждаме дом, в който Ти си центъра. Свързвай ни в едно. Дай ни да видим другия през Твоя поглед и ни помогни да виждаме повече положителните му качества, отколкото недостатъците. Помогни ни да изградим стабилно семейство с силни християнски и правилно подредени приоритети. Благослови децата ни. Дай ни мъдрост как да ги възпитаваме да ходят в Твоите пътища, да ги изграждаме в доверие и вярност към Теб, а след това да им помогнем и в останалите аспекти на живота. Молим Те, помогни ни, съветвай ни и ни дай мъдрост и сила за правилен градеж на домовете ни. Молим Те и за тези, които все още не си поставил в семейства. Моля Те да не се чувстват самотни, но да живеят в Твоята пълнота от радост и с онзи мир, който само Ти можеш да дадеш. Амин. Отделете време да прочетете и размишлявате върху стиховете за лично изследване в описанието.